Добър ден, избрахте номер за презареждане. Добър вечер. Добър ден. Добър ден. Ще може ли да ми изпратите джанта? Какво да ви изпратя? Джанта, песен на колата. В момента, господине, както ви казах, сте избрали номер за презареждане на мобилен. Да. Бе. Да, бе. Ако може, изпратете ми песента на Ибрахим Татлесес, ако може. Лейлим ли? Не е възможно, господине. И как не Трябва може? да наберете 1008 или звездичка 88 за други услуги. Звездичка 89. 88. 88. Защо? Дочуване и приятен ден. Това е номер само за презареждане. Чайте за малко нещо да ви питам. Сега аз ще потърся звезда 88 ли? Звезда 88, господине. Добре, какво ви кажеш? Ама не си ма, става я.